Бързият и удобен достъп до различни финансови данни е важен фактор за всеки успешен бизнес. Когато става дума за управлението на жилищни комплекси обаче, мнозина специалисти все още срещат трудности при съхранението и използването на този тип информация. Таблиците са разпространено, но не ефикасно решение. Губи се много време за изработването и намирането на вече създадени справки, възможно е да се използват неактуални данни, а рискът от допускане на грешка е висок. Платформата FM Center ви позволява да управлявате цялата информация в една система и автоматично да генерирате разнообразни справки за отрицателно време. FM Center гарантира, че използвате актуални данни, а справките са точно изчислени. Софтуерът помага да оптимизирате времето си и да разполагате с цялостна информация за управлявания комплекс. Каква е събираемостта, каква е финансовата картина към момента, отговарят ли планираните на реалните разходи, какви действия да предприемете, за да е още по-успешен бизнесът ви. Благодарение на FM Center управлявате цялата информация в една платформа, автоматично генерирате разнообразни справки, анализирате данните и вземате най-добрите стратегически решения. Научете повече на centermine.com.